Мисля, че заслужава победа, като Гръчанът играхме в Ворна Марек. Само много ме яд, че стигнахме до там да се притесняваме едва ли не, че дали мога да се вземе матч с отбора на Марек. Мисля, че имаме по-класни футболисти, по-добър отбор. Просто бяхме влезнали в някаква криза и затова. Съвсем различно лице от матча с Черно море? Да. Съвсем различно лице. То се вижда днес, че играем с повече настроение. Няма пари по отмотив. Кое мотивира да играете? Кое не мотивира, ми мотивира ни феновете, емблемата. Трябва да оставим локомотив. Локомотив не мога да изпадне в игру. По-спокойно ще е от днес, след тази победа. Дано да е по-спокойно. Благодаря.